Токио мотоциклетната компания Yamaha смая всички, като показа концептуална версия на новия Супер Тенере от плат. Въпреки това става ясно в какви насоки ще бъдат промените при новата машина. Очаква се задвижването да става от двуцилиндров редови двигател с работен обем 1200 кубика. Крайното предаване ще бъде с карданен вал. Серийно ще се монтират ABS с 3 режима на работа, общата спирачна система, странично разположени радиатори и тракшен контрол. Представеният през далечната 1978 година модел SR400 вече се предлага с модерна инжекторна технология за впръскване на горивото. Въпреки твърде необичайния външен вид, представеният в Токио ECF на Yamaha е скутер. Според хората от компанията, липсата на изпускателна система е една от най-смелите дизайнерски идеи. Но защо ли е тя на електрически скутер? Енергията от литиево-ионните акумулатори с мощност 6 кВт захранва малък електродвигател, който задвижва ECF. Скоростта на движение достига до 45 км в час.